Господин Вълчев, господин Вълчев, а ви спирах да излезете на трибуната. Господин Вълчев, а между другото, благодаря господин председател, господин Вълчев, между другото, аз малко преди да направите вие процедура, аз направих процедура, в която ви изчетах това, което е казал тогавашния ваш премиер, с който толкова много се гордеете, и за това как той е още в първоначалния вариант е подписал и е поел ангажимент за тези емисии. И точно тогава вие сте били в това правителство, което също е одобрило тези емисии. Но тук въпросът ми е друг, господин Вълчев, може би към вас, защото вие ме споменахте и процедурата ми е лично обяснение. Това правителство, което в момента вие се правите, че не го подкрепяте и че не сте в него, госпожа Мария Габриел като вице-премьер, гласувала ли е за това решение, което е изпратено онзи ден в Брюксел? Гласувано е. Вие бяхте ли част от това мнозинство, което онзи ден по всякакъв начин се опитваше да саботира предложението на БСП, да влезе именно точката за предоговаряне на плана, който вече е вкаран в Брюксел и който вие сега ни го вкарвате най-нагло в парламента, за да разглеждаме нещо, което вече Министерският съвет е приел като отговорност, подписал и е свършил работа. Какво правим ние с тази срамна процедура днес? Абсолютно нищо. В момента използвате, унижавате парламента, използвате го за гумен печат, за да може да оправдае решенията, които са предприети от Министерски съвет. И на всичкото отгоре, на глупостта да е пълна, ГЕРБ от първия до последния момент се прави, че не участва в това управление. Колеги от ГЕРБ, онзи ден, нали можеш ли да подкрепите това решение? То да влезе в Народното събрание, да го разгледаме и още преди да е влезъл, да са вкарали правителството плана, можеш ли да го отменим с вашите гласове? Така че, нека да не вкарваме хората в заблуждение. ГЕРБ са основната причина това да се приеме, никой друг. И не си измивайте ръцете и с ПП-тата. Те още са неопитни, не знаят, както беше казал един министър, учим се да управляваме.